Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги народни представители! Декларацията е свързана само и единствено с факти. Да променяш, да реформираш, да се бориш с корупцията, да защитаваш честта и достоинството са все качества, които трябва да бъдат подплатени с дела, а не с фалшиви фрази. Илюзия за промяна, която носи със себе си единствено разочарование. Докато отсреща крещят, че съм и че сме част от мафията, е редно да се опрем единствено и само на фактите, които ще дадат възможността на българското общество да създаде собствената си теза, без да се правят опити за внушение и лъжи. Защото все пак всеки един от нас тук, в най-представителната сграда на България, е изпратен, за да служи на обществото. Напоследък, когато говорим свободно и се придържаме към фактите, сме мафиоти. Не знам дали ви прави впечатление, но от вчера и президента е част от мафията. Изведнъж и той е ГЕРБ и ДПС. Защо ли? Защото е свободен, независим и казва истината. Понеже тя, грозната истина, не се харесва на Кирил Петков и Асен Василев, затова и президентът е част от мафията. Тази медийна илюзия, която се налага през последните дни, е фалшивия параван, зад който са скрити безхаберието и некадърността на тези, които щяха да променят. Затова, уважаеми колеги, само факти, а изводите ще си ги прави обществото. Кой обслужва мафията и защитава мафиотските интереси на капитан Андреев? Независимия народен представител Георги Георгиев. От вчера почтен и морален, врекал се във вярност на промяната, а преди няколко седмици в комисия гласува с ГЕРБ, обслужвайки мафията. Факт. Чие е предложението на Министерство на регионалното развитие и благоустройството да отпусне 2,5 милиарда лева, които според тях са потънали за незаконни строежи? Предложението е на Кирил Петков и Асен Василев, подкрепено със законово гласуване от парламента. Не знам с коя мафия се бори премиерът, когато самият той е предложил такова решение. Факт. Съдебната реформа. Да сте чули скоро, уважаеми колеги и колеги журналисти, премиерът да е коментирал главния прокурор Иван Гешев, да е говорил за него. Отговорът е не. Защо? Това е ваша работа, за да питате. Колко души, които са заемали висши държавни постове и са били символ на корупцията, бяха задържани от вътрешния министър Бойко Рашков, каквито обещания бяха давани в началото на управлението? Нито един, извинявайте, един беше задържан и резултатът, за съжаление, е, че си втвърди избирателите. Прозрачност при борба с корупцията. Преди няколко месеца, според последния доклад на Прозрачност без граници, България е с най-висока корупция в Европейския съюз. Факт. Инфлацията. За съжаление, у нас е двойна над тази в Европейския съюз. Потъналите 9 милиарда лева, изхарчени за 9 дни. Къде са? Показаха ни една табличка. Икономическите показатели са част от дневния ред, което не е допустимо на управителите. Добре, благодаря за забележката. Продължавам нататък. Извън икономическите доказателства, те са факти, но ще се съобразя с вас. Благодаря ви за което. Назначенията, колеги, на върха на властта, семейни кръгове, които разпределят постовете помежду си. Факт. Господин Никола Минчев и това, че вече не е председател на Народното събрание. Не е. Не защото, повтарям, не защото не е уважаван като човек в кулоарите.
а защото не спазва закона. Напротив, напротив, колеги, погази го. Той не допусна да бъдем запознати с секретна информация и факти на закрито заседание, какъвто е закона. Колеги, моля за тишина. Аз се опитам да вкара в престъпление външния министър. Защо? Защото зависеше от нечие решение в Министерски съвет. Факт. Северна Македония. Доказателствата за национално предателство са налице. От преди 3 месеца. Това вече не е и новина. Новината е едно френско предложение, което има за цел да изчисти гузната съвест на неговия архитект Кирил Петков. Първо, уважаеми, защо е френско предложението? Защо не е белгийско? Или италианско? Къде е българското предложение, уважаеми колеги народни представители? Или, по-важното в случая, Макрон да победи? Какво ни казват всъщност французите? Вие пуснете Северна Македония, пък ние ще ви обещаем. Обещаваме ви някой ден да си погрижим за правата на българите в Северна Македония. Може след 5 години, може след 10 години. Вие пуснете Македония, пък ние после ще се разберем. Ние знаем, че за вас не съществува македонски език, но пък за нас във Франция съществува. Вие ги пуснете, пък няма никакво значение какво съществува за вас. Вие ги пуснете. Нищо, че за тях сте малцинство. Един ден ви обещаваме, че може да станете и държавотворен народ. Това, че имате рамкова позиция, декларация от 44-тия парламент, решение на консултативен съвет при президента, какво значение има? Приемете нашето предложение, френското, защото не ви стиска да имате ваше, българско. Стотиците хиляди жертви, които сме дали заради Северна Македония, дали заслужават едно френско предложение? Уважаеми колеги, хората са казали, че за да има предателство, първо трябва да бъде дадено доверие. Такова беше дадено и вече повече от 6 месеца не се оправдава. Беше дадено доверие на 6 души, които днес стоят на последния ред в залата. Вече са почтени, нищо, че ги разиграха на борсата. Нищо, че превърнаха парламента в тържище. Нищо, че самите те не понасиха Кирил Петков и Асен Василев, заради всичките тези факти. Всъщност, уважаеми господин председател, разсъждавайки върху това, че един човек и неговия външнополитически екип направиха всичко възможно, за да продадат националния интерес, си замислям и си казвам. Не. Тези днес, които стоят на последния ред, не предадоха Слави Трифонов, нито мен, нито Тошко Йорданов, нито Ива Митева, нито професор Чорбанов, нито полковник Александров, нито доцент Силви Кирилов, нито Любомир Каримански, нито останалите ни колеги, с които са били един отбор и са работили като отбор. Те предадоха България. Затова, на база на всичките тези факти, аз изводите, уважаеми колеги, за себе си съм си ги направил. И затова вече не съм част от тази коалиция. Защото, колеги, наистина от сърце ви го казвам, няма нищо по-велико от усещането, когато си на страната на истината. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Балабанов. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, процедурата ми е към вас, господин председател. Моля да правите забележка, когато на тази трибуна излезе депутат, който си мисли, че това е студиото на телевизия 7-8
и ни занимава с моралистични есета по цялата световна и национална политика. Трябва да имаме някакъв морал, срам. Тук не е телевизионно студио. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Симов.